4 август. Завист. Дълго време вярвах, може би заради наивността си, че всички хора са добри. Заблуждавах се, като мислех, че всички ние имаме златно сърце. Наранявах се и ме нараняваха. Открих онова, което считам за най-голямата отрова на човечеството. Завистта. Завистта е невидима и понякога идва от най-близките ни хора. Има такива, които не се чувстват щастливи, когато ние правим добро. Има такива, които ненавиждат факта, че имаме смелост и решителност да се променим и израснем. Сега ще се подготвя и